Образът на България. Винаги ме е правило впечатление как детските филмчета, когато обикалят около света, например, често показват всяка една по-известна страна, като Русия, Китай, Франция, Германия и прочие, с нейните стереотипи, добри или лоши, и символи, като храма Василий и Блажени и матрешките, великата китайска стена и китайските спагети, Айфеловата кула и круасаните и така нататък. Тези образи на великите сили не се наблюдават само във филмите. Използват ги и в рекламите, литературата, видеоигрите, поп-културата и изобщо са разпространени навсякъде по света. Хората от по-малките и политически по-слаби страни, като нас българите, обаче не срещат тяхната родина, представена по такъв начин почти никъде. Отделно, българите сме бомбардирани всеки ден с негативни коментари за собствената ни страна и не се дава почти никаква информация за нашите природни и културни забележителности, постижения и история. По този начин ние губим представа за образа на собствената ни родина. И тук е време да си зададем въпроса – какъв е образът на България? Когато определяме една страна, ние винаги засягаме 4 основни сфери – политика, култура и история, природа и постижения на дадената страна. Що се отнася до външната политика, България не е представена като политически влиятелна държава в света. Великите сили се опитват да я отнемат всеки един шанс за развитие. Пример, договорът между Австро-Унгария и Русия през 19 век да не се допуска създаването на голяма държава на Балканите. Може би защото тя всъщност има голям потенциал да възвърне отдавна изгубената си сила и дори да стане поредната велика сила. Освен това е принуждаване да прави компромиси в името на добрите международни отношения. Смяната на османско робство, на османско присъствие, промяна на собствената история, приемане на бежанци и изграждане на убежище за тях, навлизане в личното пространство на българите и така нататък. Ако погледнем и българската вътрешна политика, положението и също не е розово. Твърде бързата смяна на политическия режим и неправилно въведената демокрация са довели до днешното особено управленческо състояние. Наблюдават се обичайните за всеки тип управление, корупция и пренебрегване на закона. Отделно, важни области като законодателството, здравеопазването, образованието, културата и историята не биват подпомагани и закърняват. Вследствие на това стандартът на живот в България спада. Народът губи доверието си към държавата и се стига дори и до емиграция. С други думи, политиката на България е най-слабата и сфера. За най-голяма гордост на българската страна са всъщност нейните култура, история, забележителности и постижения. В този аспект България изобщо не е незначителна и безсилна. Историята ни е богата, но много често премълчавана и изопачавана. Може би политически причини. Българите да не придобиват самочувствие и българската държава да не влиза в конфликти с други страни. България е най-старата, запазила името си от началото на своето съществуване държава в Европа. България дава азбука и език на 1/4 от света – кирилицата. Именно България по времето на Кантирбе опазва Европа от нашествието и набезите на арабите през 8 век, а след 1000 години по време на турското робство отново служи като преграда, пазеща Европа от турците. Ренесансът всъщност е започнал не в Италия, а в България, стенописите в Боянската църква. Докато другите европейски крале не са можели дори и да четат, по времето на цар Симеон Велики от 9 до 10 век, България преживявала своят златен век и в нея тогава процъфтяват книжнината, архитектурата и изкуствата. Това са само няколко факта от многообразната българска история, с които други народи не биха могли да се похвалят. Културата ни също е богата. Народни танци и песни, красиви народни носи и интересни традиции и обичаи. Впечатляваща архитектура, народни приказки и литература, изобразително изкуство. Българите по нищо не отстъпват на другите народи. Нещо важно. Именно чрез своята култура и религия българският народ успява да се запази и да продължи своето съществуване през османското иго.
За красотата на нашите природни забележителности спор няма. Една легенда гласи, че при раздаването на земи за различните страни по света, Господ забравил за България и понеже нямало повече земя и дал кътче от рая. Според друга пък той взел от всяка една страна по малко земя и дал тези земи на българите, за да си направят държава. И наистина си имаме всичко – планини, равнини, реки, езера, море, минерални извори, гори и много, много други. Българската природна картина е богата, а за културните ни забележителности не е трудно да си направим извод от богатата ни българска култура. Тракийски гробници и съкровища, антични храмове, бани и амфитеатри, красиви църкви, стари хубави сгради и къщи с разнообразна архитектура и отново много, много други. И в това отношение не отстъпваме на чужденците. Постиженията на България също изобщо не са малко. За тях се говори, но недостатъчно често и те не получават нужното признание. Именно българин Джон Атанасов е един от многото създатели на съвременния компютър. Именно българският народ е един от първите пратили човек в космоса. Даже двама – Георги Иванов и Александър Александров. Така наречената космическа храна е дело на български учени от Института по криобиология и лиофилизация. Старши научен сътрудник Цветан Цветков и неговият екип. Моделите на едни от най-известните марки коли, като Toyota, Peugeot, Renault, Honda и други, се поставят автоматични скоростни кутии, дело именно на българина Румен Антонов. Първата жена в света, участвала в боен полет, е българката Райна Касабова. Електронният часовник е дело на Петър Петров, който е създал прототипа си за НАСА. Българинът Асен Корданов създава първият транспортен самолет и въздушната възглавница. Има и много други български постижения, за които би ми отнело цял ден да пиша, затова няма да ги спомена, но ще уважа приноса им за България в дадената област. Това е образът на България. Това описание никак не е пълно и изчерпателно, но с него искам да покажа, че България също е страна, която има богата история, култура и забележителност, макар и да страда заради чуждите политически интереси. Българският образ е дори по-богат от този на много други страни и също заслужава уважение и признание. Защото България подищо не е отстъпвала, не отстъпва и няма да отстъпва на другите страни от света.